втория ден от 13-то издание на Джобния фестивал 2018-та. Радвам се, че е толкова пълно, с такава хубава група, смесица от участници, участник по публика и само публика. И само гостеници. Така, днес е много различно от вчера, утре ще бъде различно от днес. Днес имаме една представена изложба, имаме едно четене, имаме три филмчета, имаме един младежки хор, който е тук и вече не иска да пее, се чувства. Имаме... да. И това е. Започваме с представянето на една от изложбите, която вчера... между другото, тук е един от авторите, който е бил вчера, може да го види. Той вчера беше на екрана, днес е на живо, Иван Абаджиев. Ако някой има въпроси към него, е малък филм, който гледах. Здравейте, каквото казах, го казах вчера. Радвам се, че съм сред вас. Не може го питам. Питайте. Добре.